покажа моите съболезнования и че истински съжалявам и се разкаявам за това, което се случи. И наистина им желая утеха и отново съжалявам ужасно. Днес обжалвате присъдата пред съда. Според вас тя справедлива ли е? Според мен присъдата не е справедлива само заради че отнема възможността ми да бъда до съпругата си, до в момента детето, което чакаме. Надявам се съдът да оцени обективно, да уважи апела и самото обжалване на адвоката ми. Той е взел решение да кара с убийствена скорост. В него е било решението да намали и да спре. Такъв акт на намаляване на скоростта няма опит за спиране. И много малко хора може би знаят и факта, че дори след удара с Ани Явор, това момче не спира. Той спира той спира след като се удра на 300 метра от катастрофата и през тези 300 метра Явор е бил върху колата. За какво говорим? Вчера за първи път прочетах, съжалявам, че ще го кажа, Ани. И съжалявам, че ще го кажа на всички. Явор е бил влязъл вътре в колата, главата му била вътре. Това момче той не е спрял, той е продължил да шофира с него. Така че, да, сигурно за близките е много тъжно, за това момче е много тъжно. Аз съжалявам за това момче, но съжалявам и за моите деца, защото ние никога няма повече да ги видим, няма да ги прегърнем и няма да изживеем живота си такъв, какъвто сме го очаквали. Шофирана с скорост 106 км в час, без опит да се спре, намали скоростта. Какво е посланието на вашето събиране тук преди белата? Ние отправяме апел към всички, към цялото общество. Първо, да осъзнаем, че шофирането е отговорност, а не привилегия. И когато се случи такъв инцидент, който злощастен инцидент и за съжаление се случва всеки ден, да има изключително ясни присъди от съдебната власт, присъди, които да бъдат знак към цялото общество, такива трагедии да не се повтарят. Защото присъди с условни присъди са знак към обществото, че човешкият живот няма стойност в България. Първо искам да изкажа съболезнования към роднините на жертвите на Явор и Ани. Скърбиме с тях, защото аз самата също съм родител и съм наясно колко е страшно всичко това, през което те преминават. Но от друга страна, това, което е нашата теза, ние сега не протестираме. Ние в момента правиме апел към обществото, тъй като паралелно с нещата, които са абсолютно справедливи, които се казаха за Адриан, се изля много омраза и много необективни приказки от хора, които не го познават. Аз го познавам от дете и мога да кажа, че той е едно нормално, почтено, добро момче, което наистина сгреши тежко с фатални последствия, но не може да се постави знак на равенство между него и, например, Семерджиев, който е карал с 166 км в час, под въздействие на амфетамини, с фалшива книжка, с фалшиви номера и който избягва от местопрестъплението. Адриан изключително се разкаива за това, което е направил, съдействало е напълно на властите. Още от ареста той изпрати едно отворено писмо към роднините, защото искаше да поднесе, макар и нищо не помагащите, но все пак искаше да обясни на роднините колко съжалява за ситуацията и как се покайва за това. Също искам да кажа друг факт. Доставям на страна, нали, примерно, че аз съм близка на семейството, приятел, но направи се подписка от 300 човека, която го подкрепи. Това са хора, които го познават лично и той е стойностен човек. Наистина фатална е грешката, но нека да не слагаме знак на равенство между него и, например, хора тип Семерджиев. Разчитаме на една обективна присъда, просто която е пропорционална с това, което той е направил, предвид това, че е абсолютно неволно и със желание за разкаяние. Не смятаме, че една тежка присъда би могла да го превъзпита, тъй като той наистина е добър човек и се разкаива за това, което е направил.